Коста хора, аз съм Шинди и днес ще снимаме Fenderbolt. Ще скачаме малко на PvP след рестарта. Преди рестарта, не? Си вземем полшанки. Така. Вземем фаерка и регенка. Така. Малко полшанки. Извинявам се хора за това, че сигурно няма да говоря толкова много през клипа, но както и да е. Нали, все пак скачаме за фон. Пием. Лаги ни малко, с 20 FPS, това не е хубаво. Като не снимам държа с 100 FPS, в момента на нищо не мя за това. Да, изкачаме долу тук. Как гледам, има някой. Да, има един маняк тук. Да блъскаме по него. Да се надяваме, че ще го килнем. Той изяде лега вече. Дали бяга? Или дропна? Не дропна маняк. Аз няма да се качвам, че така пасна работа. И не си взех перли, аз взех си така. Аз ще ям лега. Този видя, че ям лега и избяга веднага. Много ми лагва, това не ми харесва. Да, той в май се помъчта в пиперла. Ето тук му налагаме XX, Дарнел XX. Ще гледаме да не дропваме толкова рано поне. Ще избягаме да репортнем. Идват. Ева маняк. И ще да се дропна аксес. Така. Бием поддание. И аз дропвам. Не, ма спукаха от бой тук. Някакъв ролети. Да се надяваме да не рипнем първи. Имаме ни полшанки, има да ги. Добре, на мен ме лагва, аз пак нищо не правя. То сме пи с лега, перфектно. Някой... това не трябваше да става, момчета. Грешнаме с стената и не знам сега даже дали ме бият. Да, ме убиха. Ще скочим още един път и ще се върнем. Хора, тук сме, този път няма да скачам, още ви казвам, дупката долу. И да, забравим между другото да кажем, да кажат хай на YouTube. Да ви кажат, който нали, види в чата.
И ми да, аз почвам да пия. Ще има още клипове в Endergod. Опа. Нали? С Steam ще скачаме на PvP. Ама вече сигурно това е последен клип за този World. Почна да лагва малко сървъра. Защото ще го рескат сървъра между другото. Аз го сигурно съм мамка му. Какво направи, бе? Как може? Нищо. Да скачам, не скачам и тази дупкала. Ай, скачам. Каза ви, че няма скачам. То пък няма хора преди на лапа. То с ролики. Дропна ми един. Някой дропна по нея. Сигурно не бях аз. Те тук ма хилват. Кабин. Аз ще ям лега, че това ма нагод. Добре, ми лагва жестоко и аз не мога да го хитна направо. Малко тъпо стана, защото сървъра сякаш е опнат. Все едно, да, те ни дават цяла опата ми. Нарочно, защото ще рескат сървъра. Добре, трябва да репортнем. От сега казвам, не съм много добър на PvP. Да знаете просто. Колкото мога, толкова играя. Добре и сървъра лагва. Малко. После ми взима геймджер. Да, вижте хака просто хора. Вижте от колко блока ма би. Няма проблем. Това аз тук ще рипна скоро. Това е Playcraft. Да, хора, сигурно може да направя преди пак рестарта, казвам. Да видите какво имам. Сървъра. Не чупиха ми каската вече. Аз ще рипна сигурно. Да, рипнахме. Какво се прави хора? Така е. Те бяха много хора и бяха с ксета. Нямам проблеми, аз имам майта ми. И да, хора, това ще е от епизодът. И ако ви е харесал клипа, не ви задължавам да се абонирате за мен. Може само да харесате клипа. И чао!